Всеки от нас играе две игри – външна и вътрешна. Здравейте! Казвам се Ралица Христова и съм водещ на програмата Призванието. Изследвам темата професионално през последните 12 години. Програмата е събрала моят опит с клиенти, които са търсили своето призвание. Имам удоволствието да споделя с вас натрупаната мъдрост и знания и да ви поканя да се присъедините към търсещите път към себе си чрез структуриран подход и подкрепа. Да започнем. Според бащата на коучинга Тимоти Галуей, всеки от нас играе две игри – външна и вътрешна. Външната е срещу конкретен опонент, например в професията, или с партньора, или с колегите, или с началника, децата, родителите. Списъкът е безкраен. Вътрешната игра се води вътре в нас самите и често ни спира или забавя по пътя. Това са нашите страхове, притеснения, мисловни и поведенчески модели, липса на увереност, протакане, съмнения, съпротиви. За да имаме успех във външната игра на живота, трябва да се научим хармонично да водим своята вътрешна игра. Когато изследвам с моите клиенти темата за призванието, адресирам вътрешната игра. Често тя е виновника те да потърсят моята помощ. В нашия житейски път се задействат страхове, дискомфорт, със самите себе си, вярване, че призванието е за отбрани, загуба на смисъл и усещане, че не сме си на мястото. Всичко това са симптоми за вътрешен дисбаланс. Постепенно, изграждайки баланс и хармония в избраните области, животът се превръща в комфортно и вълнуващо преживяване, което изпълва с вдъхновение и ентусиазъм. При упорито и последователно следване на знаците и указанията по пътя, се приближаваме към живота, за който сме мечтали или дори не сме се осмелявали да мечтаем. Търсенето на призванието е вътрешен процес, който отнема различно време за всеки човек. В този процес използвам коучинг подход, а какво е коучинг, вижте сами.
И така, видяхте какво е коучинга, а сега нека преминем към темата за призванието. За мен то е пътуване. Пътуване от себе си към себе си. Призванието е като преминаване по мост, който свързва точка А, там където сме в момента, с точка Б, там където искаме да сме. За да определим точка Б, трябва да си поставим цели. Те дават усещане за посока. За да извървим пътя помежду им, трябва да познаваме изкуството на настоящето. То дава усещане за присъствие и осъзнатост. За да стигнем до края, трябва да разпознаваме своите цели, качества, умения и мечти, а те формират в нас достойна самооценка. На следващия слайд съм подбрала определения, които моите клиенти са давали за призванието. Нека да ги видим. Според някои призванието е радост, осъзнатост, вътрешна убеденост в това, което правим, удовлетвореност от свободното себеизразяване, споделяне на опит и знания. Според други, това е да бъдеш по-добър човек, да се учиш от грешките си, да помагаш на хората и да си по-силна личност. Според трети, това е пътят, който имам да извървя към себе си и от себе си в служба на хората. Друг клиент твърди, че призванието е да достигнеш вътрешната си потребност. За някой друг това са най-съкровенните мечти. Призванието също така е тази дейност, която кара човек да се чувства завършен, развива го и го вдъхновява, да изразява своите таланти, прави го щастлив и балансиран. От тук следват няколко много важни въпроса. Какво обичам да правя? Кои са моите мечти? Имам ли таланти? Кои са моите силни страни? Какво ме спира? Вярвам ли, че мога? И най-важният въпрос – защо не го правя? Замисляли ли сте се? Понякога знаем точно какво можем и трябва да направим, но сякаш нещо в нас се бунтува. Ето това е вътрешната игра на успех, с която ще работим. Защо не го правя? По пътя към призванието ще търсим разбиране за себе си или отговора на въпроса кой съм аз и защо аз. Тук се включват нашите уроци по пътя, визията, която имаме за себе си и за живота, който водим, мисията или с какво искаме да допринесем за света, нашите ценности, които са нашите пътеводители, нашите силни, но също така и слаби страни, те също са важни. Нашите таланти, дори и да мислим, че ги нямаме, ще се убедите, че това не е така. Нашите вярвания, някои от които са ограничаващи, други ни окриляват. Придобитият опит и умения и всичко това формира отговора на въпроса кой съм аз, а той ни води към нашето призвание. Когато сме свързани с призванието, можем да правим осъзнати избори. Защото вече знаем кои сме и какво искаме. Знаем кое е добро за нас и кое ни вреди. Учим се да казваме не на ненужните неща и се фокусираме върху това, което прави нашия смисъл. Когато сме свързани с призванието си, можем да управляваме времето си. Не си губим времето с неща, които не ни харесват. Отвличат ни от пътя ни. Нещата, които правим, защото другите очакват от нас да ги правим. Превърнали сме всички трябва в искам или в трябва, защото го искам. Когато сме свързани с призванието си, можем да имаме усещане за посока. Животът винаги ни е водил със своите почти невидими средства. Потиквал ни е в една посока, за да развием определени умения, или в друга посока, за да получим определени знания, или в трета посока, за да се срещнем точно с човека, който ще ни насочи и подкрепи
или пък човека, който ще кали нашата вяра, като ни постави пред изпитание. Всичко в живота ни води и подкрепя в нашата посока. Единственото, което се изисква от нас, е доза осъзнатост и търпение да наблюдаваме разгръщането на процеса. Когато сме свързани с призванието, можем да сме уверени и удовлетворени. Опознавайки се, ставаме по-уверени. Говоря за онази тиха увереност, лишена от фанфари и самохвалство. Говоря за онова състояние на мир със себе си. Тогава изчезва желанието ни да се конкурираме с другите, които в повечето случаи не вървят в нашата посока. А онези, с които споделяме пътя на осъзнатия живот, просто знаят и нямат нужда да доказват никому нищо. Тогава тихичко и почти неусетно се прокрадва то. Чувството, с което се будим сутрин, и дори да ни е трудно, ни дава горивото да продължаваме. Точно така. Удовлетворението. Когато сме свързани с призванието, можем да укротим тревожността на ума. Тревожността идва именно от него, от нашия ум, който мисли и се притеснява за бъдещето, плаши се от това какво може или не може да се случи и ни залага множество клопки, които да ни откажат. Когато познаваме себе си, се научаваме да разпознаваме тази част от себе си, която ни саботира, и си изработваме стратегии, с които да заглушаваме този глас. Научаваме се да избираме мислите си и да ги управляваме. Звучи просто, нали? Не съвсем. Когато сме свързани с призванието, можем да постигаме хармония във всичко. Когато открием вътрешната си хармония, сме в състояние да размножаваме хармонията навсякъде. Тогава подхождаме с любов и уважение към всеки и всичко, и самото ни присъствие е изпълнено с усещане за подреденост и цялостност. Когато сме свързани с призванието, можем да разпознаваме илюзиите в живота си. Да, тези наши заблуди, илюзии, розови облачета, идеални състояния и еталони. Толкова се срастваме с тях в живота си, че се оказва труден и болезнен процес най-напред да допуснем, че ги има. След това да признаем, че ги има в нашия живот и чак накрая да ги изследваме и трансформираме. Но пък колко възнаграждаващо е усещането след това. Чувстваш се лек и свободен. И повече няма нужда да браниш съществуването на нещо всъщност несъществуващо, защото сме почистили очилата си и виждаме ясно напред. Когато сме свързани с призванието си, можем да избираме работата си. Кога, какво и за колко време да работим. Едва накрая на този процес можем да обобщим цялото придобито самопознание и да очертаем траекторията на нашия път. Едва тогава ще можем да откриваме работата, която е близка до нашите ценности. Едва тогава ще разбираме ценността, която тя носи за нашето личностно израстване. Да, тя ще стане на второ място. Разочаровах ли ви? Именно вкопчването в илюзията за идеалната работа ни отдалечава от сърцевината. Но когато им разменим местата и направим така, че работата да следва призванието, тогава ще сме наясно, че работата е средството, а не целта. Като всеки път и този крие своите пречки, залагани клопки, но това е само стъпало от нашето израстване като личност. Когато не сме се сблъсквали с пречките, като че ли ставаме арогантни, мислим си, че всичко е възможно, скрити зад нашите розови очила. Тяхното преодоляване ни прави по-мъдри и балансирани, дава ни увереност и яснота. Ето ги и тях. Познавате ли някой? Това са нашите погрешни схващания и заблуди. Това са илюзиите, розовите очила, идеализирането,
отказ да приемем реалността. На второ място посочвам очаквания. Високи очаквания, ниски очаквания, никакви очаквания, изкривени очаквания, пропускане на сегашния момент за сметка на бъдещи нереалистични очаквания. Очакванията са може би най-големия бич в нашия живот. Виновникът за повечето наши разочарования. Именно с очакванията ще работим по време на програмата Призванието. На следващо място, това е непостоянството. Започвам, отказвам се, после започвам нещо друго и то ми омръзва. И така отново, и отново, и отново. И се загубваме. На следващо място идва нетърпението. Търпението, казват, е привилегия на мъдрия. Той знае кога да спре, да наблюдава и да се удивлява на разгръщането на един вълшебен процес. Процесът на доближаване до самия себе си. И не на последно място, но може би една от най-важните пречки, това е желанието за лесен и бърз успех. В нашия свят на бързи промени свикваме да очакваме, че всичко трябва да се случва бързо, иначе имаме усещането за провал. Но животът си има своето темпо и се разгръща по своя начин. Желанието ни да контролираме и ускоряваме процесите ни носи нищо друго, освен главоболия и ни забавя още повече. Има и клопки по пътя. Най-често срещаните от тях са вярването, че призванието е за хора с ореол. Аз съм твърде малък, за да имам призвание, си казваме. Хората с призвание са хора като Исус, Буда, Ганди, Кенеди, кралица Виктория. Колко често се подценяваме? Колко често надценяваме стойността на призванието? Представете си обаче животът като оркестър. Всеки от нас свири на определен инструмент. Някъде, някак така се случва в живота ни, че сме объркали инструментите и вместо да се насладим на симфония, чуваме какафония. И обвиняваме живота, а той живота не заема страна и няма смисъл, защото смисълът го придаваме ние. Тогава ни остава само да намерим своя собствен инструмент, да го настроим и да засвирим своята мелодия, сред общата мелодия. И ако всеки от нас направи същото, остава да се настаним удобно в концертната зала и да чуем виртуозната симфония на живота. Толкова много хора са тези, от които се е очаквало да си намерят практична работа. Много са и онези, впуснали се в гонене на печалба и кариера. Много са и тези, на които е втълпявано, че мечтите са за деца и трябва да пораснат. А колко ли са онези, които винаги са искали да рисуват, да пеят, да отглеждат цветя, да правят торти, да поправят мотори, да откриват звезди, да учат другите, да се учат, да пътешестват. Нещо трепна ли във вас? На второ място, като клопка, посочвам работата. Много клиенти идват при мен, свързвайки призванието с идеалната работа. В тези случаи ги препращам при кариерен консултант. Немалко от тях се връщат недоволни и от новата си работа. Защо ли? Защото вътре в тях няколко належащи въпроса чакат да открият своите отговори. А призванието е нещо много по-голямо от работата. То е това, за което си струва да се будим всяка сутрин. То е нашата същност, нашите уроци, нашите мечти. Работата е само средство да проявим призванието си в ежедневието си. Следващата клопка е вярването, че призванието е извън мен. Търсим навън, търсим работа, търсим човека, търсим идеала и се чудим защо не намираме. Не намираме, защото то призванието не е навън. То е вътре в нас. Дълбоко заровено в нашата същност, като мидичка, която грижливо отглежда и пази своята перла. Призванието също така се възпрепятства от нашите навици. Навикът е наша втора природа. Свикнали сме дори с това, което ни е неудобно, некомфортно.
Свикнали сме и с онова, което ни дразни и ни кара да се будим с поредното «Ох, още един ден, ден като ден, понеделник е отново». За да може призванието да се прояви, от нас се очаква да направим промени. Понякога много промени. А промяната значи да се откажем от стария навик и да поемем в друга посока. Това обаче изисква много усилия, извиква страх и ни поставя в нова несигурна среда. Мнозина се спират именно тук. Но ако продължат, ако упорстват и не се спрат, ще получат най-голямото възнаграждение – своето лично удовлетворение. На следващо място, според мен, стои бездействието. Мнозина попадат в този капан. Може би не случайно обърках, защото чакайки, времето ни изтича в този канал. Чакат някой друг да направи нещо. Чакат нещо да се случи от само себе си. Чакат и чакат и чакат. До кога ли? Не на последно място е вярването, че е лесно. Мнозина си мислят, че първо ще открият призванието си ето така. За едно мигване, с едно щракване ще се събудят нови хора и оттам нататък животът им ще е цветя и рози и карибите ще ги чакат с примамливите си плажове и студени напитки. Не, няма да ви лъжа. Пътят понякога е дълъг. Пътят понякога е труден. Често усилията са повече от очакваното. Работим повече от преди, но разликата е в събуждането сутрин. Сутринта отваряме очи и се прокрадва то, удовлетворението. И си казваме, дори и да е трудно, ще го направя, защото го искам. Усещате разликата, нали? Следваща клопка е вярването, че когато стане трудно, хората махват с ръка и си казват, що ме трудно, значи не е моето нещо. И се впускат в търсене на друго призвание. Търпение, мили мои. Свалете розовите очила и разберете, че призванието е процес, който се разгръща с времето. Да изчистим очилата и да продължим нататък. Ще завърша с 4 начина да провалите мечтите си. На първо място това е да вярвате в успеха за една нощ. На второ, да вярвате, че някой друг знае отговорите на вашите въпроси. На трето, да вярвате, че можете да спрете на едно място, след като сте постигнали целта си. И на четвърто, да вярвате, че вината е на някой друг. Степента на подобренията зависи от това, колко активно сте готови да участвате. Затова ангажирайте се. Запишете се на горския ретрит Призванието, който ще се проведе на 5 и 6 октомври сред прекрасната природа на комплекс Барите, село Чернево. Ако това, което съм ви подготвила, ви хареса, можете да продължите с цялостната програма за призванието. Повече информация за ретрита и програмата можете да прочетете на страницата ми и на следните линкове: thinkandchange.com призванието-retreat или thinkandchange.com призванието. Можете също така да ми се обадите на телефон 0886 736 772. Беше ми приятно, благодаря ви за отделеното време. Ще се надявам да се срещнем сред чудната природа на комплекс Барите и да прекараме едно истински интимно време със себе си. До нови срещи!